А това е цветния квартал, където разбрах, че се снимат много известни турски сериали. Bence böyle gidiyoruz. Като купеете цветното, пак се прилича малко и на ромско, цветно, красиво. Тук снимаха са филми няколко, там някакво става много известно, до 4-5 години е голяма дестинация, известна дестинация. Цветите са оттам в пятно, там са цветите. Значи, че ме там. И се чакаме тук. Ето ги така наречените цветни стълби. О, браво! Браво! Bye, super. Thank you. Всеки иска да се снима, особено момичетата. Има едно много симпатично магазинче, където предлагат фрешове. Bu tarafa da oynayabilirler. Süleyman. Bu tarafa da. Uçurabilir. Ние ще си вземем микс с драконов плод, портокал и някои други неща. Ще казахме, това е микс от драконов плод, портокал, ябълка. Вече сме пред Мол Венеция, Истанбул. Що падна нещо отгоре.
Tekniği öğrenemiyoruz. Както виждате, вече сме в самия мол. Слизаме с ескалатора. Бургер Кинг. Намираме се пред мол Water Garden. Тук след малко ще има шоу с пещи фонтани.
Geldin oturma şöyle, Türkçü takımlar şekilsin öyle. Kıyakmış ablam bana da söyle. Bana konven kopyalarak yaptım hepsini. Sizden uzak vuruldu kan.
filinta. Elinde dur, o seni bulur ya. Biri olur, ellerin olur ya. Caddede tur, nasıl unutur ya. Konuşutur, eller avutur ya. Sormadım şimdi kimlere, bir şey duymadım ve görmedim. Onu tandıran cümlelerde gözleri kızıl gözlerim. Özledim ben seni özledim. Bir melek tuttu sözleri. Yazdı tam kalbin üstüne. Sar beni sar sana göstereyim. Yerinde dur, o seni bulur ya. Biri olur, ellerin olur ya. Caddede tur, nasıl unutur ya. Konuşutur, eller avutur ya. Yerinde dur, o seni bulur ya. Biri olur, ellerin olur ya. Caddede tur, nasıl unutur ya. Konuşutur, eller avutur ya. Добро утро и добре дошли на всички. Днес групата е голяма и това е добре. Когато сме повече, по-весело, за да висит групата, трябва да сме весели. Днес сме дошли да се веселим, не да се разкарваме. Значи, разхождането по островите е само между веселбата. Корабът е от две групи. Ние от България и има и Иран. Групата от Иран. Диджеят ни от Иран. Значи днеска ще чуваме много ирански музики, ирански танци, ще се запознам с една нова култура и те ще се запознат с нашата култура. По принцип минава много весело, много хубаво. Сега тръгнахме от Златния троп. Заливът, който разделя европейската част на две. Много хора го объркат с Босфора, но няма нищо общо с Босфора. Това е Златният рог залива, а вече сме във водите на Босфора. От тук след мостът Галата, който се намира тук, минаме под него, започва Босфорът. Босфорът, който е дълъг около 30 км и свързва Черно море с Мраморно море. Ние днес ще пътуваме в Мраморно море, покрай азиатската част на Истанбул. Истанбул е дълъг близо 200 км. Двете части са около 200 км, 180, близо 200 км. Босфорът има 3 моста. Двата континента са свързани с 3 моста, една магистрала на 2 етажа под водата и метролиния под водата. Отиваме на островите, принципите острови, които се намират в Мраморно море. Слизаме на 3 отделни острова, като на всеки остров има кратък престой. 40 минути, 30 минути, зависи кога ще пристигнем. И най-вече на големият остров, Бюлка, да се казва големият остров, имаме около час и половина престой. Той е голям град заселен с чершии, магазини, нали, там може да се разходите, да хапнете, ако искате, иначе и на кораба имаме обяд включен след вторият остров, като се качиме на кораба след втория остров, докато пристигнем на третият, ще сервират обяда. Обяда, нали, си ви кажа, че не е нещо много. Порция пилешко, орище, малко салата и безалкохолно, но е достатъчно. Виждате тук Галата порт, където спират, ако спират круизите. Ако спират круизите. Отляво на нас, горе на гълно, това е носът на историческият полуостров, на град Константинопол. Тук се намира и най-важният обект, двата най-важни обекта, по-точно единият Топкапы, който е управлява на Османската империя, а другият важен обект е Света София, най-големият или най-важният храм на православната църква. И оттам вече започва и Мраморно море. Значи, отзад има врата, туалетите са долу.
Слизате по стълбичките, туалетите си долу. Отпред има барче, може да купувате, има и безалкохолно алкохол, каквото желаете. Най-важното да се чувствате добре, ако имате проблем, ние сме тук и искам да се забавляваме. Да, сега да не го ставаме свободен, нали? Да не се излагаме сега пред хората. Приятно прекарване. Пак повтарям, ако има нещо, ние сме тук, винаги може да се обърнете към нас. Иран, салам алейкум. Салам. زندگی خوش آمدید. خوبه. اگر که دوستان گفتن همه تجربه خواهند کرد نگران نباشید. یه دست به خودتون بزن لطفاً. عالی هستید. دوباره میام صبور باشید. Yerli arkadaşlar, Türkler, yerli arkadaşlar. Bir alkış alabilir miyiz sayı olarak? Türkler, yerliler, merhabalar. Nasılsınız, iyi misiniz? Hoş geldiniz. Keyfiniz yerinde mi? İyisiniz. Kampüs saatleri lütfen sorun. İndikten sonra Üstan abiye gezeceğiz. Kampüs saatleri kesinlikle bize sorun. Hoş geldin. Amatörümüz var. Üstan'ın adayı gelmiş olacağım inşallah. 5.30-6 kadar beraber. İkinci odada, üçüncü odaya giderken yemek ısmarlayacağım size. Yemek töre dahildir. Kapıda hoş geldin. Hadi خوبه. سلامتی. من تغییر بدید لطفاً. یه دست بزنید لطفاً. الله الله. اون تپه‌ها رو ببینید وسط دریا. خیلی خوششانسی و همون واقعا بی‌نظیره. دیشب یه باران سیلاسا اومده و بیدار بودید یا نه؟ 1 ساعت مدام خداوند متعال نعمت و فرامد ریخت این شهر تمیز شده. خیلی خوششانسی. شهر واقعا براق هستش. پیمان خیلی فاصله بگیرم یعنی خوشم همینجا باشیم بله اون تپه‌ها بریم جزیره ها تپه‌هایی هستش که وسط دریاست. خیلی مزاحمتون نمیشم. خیلی خوش آمدید. صدای میکروفونم به اذیتتون میکنم متوجه میشم. دور جزیره بریم با هم سطح جزیره رو با هم خواهیم دید. جزیره‌های کنانی آداب و نازآداب و دوی حالا برو موضوع لطفاً ببینید این برای نگاه کنید لطفاً برو باید خودتون رفرنس بذارید برو با آزو بر خودتون رفرنس بذارید دست راست برو با آز میشه آسیا دستش رو برو با آز میشه اروپا تنها شهر تو دنیا هستش هم آسیا داره هم اروپا فقط شهر استانبول توی دنیا جلوه داره آسیا اروپا دوری که عثمانی ها به این شهر حمله کردن آسیا در کار نمون آسیا پاکل کردن اروپا هم اروپای قدیم فقط اروپای قدیم برید کشتنیتون ببینید شهر قسطنطنیه یادتونه قسطنطنیه تو املا هر کاری میکردیم نمیتونستیم بنویسیم همیشه قسطنطنیه هستش که دیوارش رو دارید ببینید اطراف زیبای توقعی هستش خانم‌های گروه ممکنه سعادت کنن که این خانم خرم خانم آقای سلطان سلیمان کجا زندگی میکنن به خونه شدن به خونه خانم خرم هستش خانم آقای سلطان سلیمان یا مکان تاریخی شهر هستن دوید عثمانی یا این شهر هم بودن شهر فقط قسطنطنیه بوده نیم میلیون جمعیت داشته 500,000 نفر الان شده 21 میلیون 42 برابر شده و شده بزرگترین شهر قاره اروپا نه تنها که شهر به این بزرگی و شلوغی که قاره اروپا نیستش و شهر زیبای استانبول پس شهر خیلی راحته شما توریست هستی از منظر توریستی شهر واقعا خیلی راحته آسیا اروپا و اروپای جدید اروپای قدیم شهرهای قسمت تاریخی شهر علاوه لوکیشن توریستی شهر واقعا بسیار راحت و واقعا شهر بسیار زیبایی راحته خیلی خوش آمدید پیمان کارش خیلی سخت خواهد بود برای پیمان یه دست بزنید کنن چرا کارش سخته چون که الان در ایرانی ها که کار سر ما هستی برای ملل را برای بازی نگه به موزیک اینترنشنال براتون خواهد گذاشتیم Yes, hello, good morning, welcome everyone. My name is Mustafa. I'm your tour guide today. We go to the Princess Island, 9 Island, all 9 island tourist name and group name and international name, Princess Island. We have on the map Marasiya say 9 Island, 4 island living people, 5 island close. We go today 3 island. First island, small island, original name, Kınalı Ada. And also you can say island of Henna. Island of Henna. Because so called like Henna, and we stay in the Kınalı Ada maybe half an hour, maybe 45 minutes before we reach the island. I give you time what time you need to come on the boat. And after the first island, we eating lunch here. We have lunch, we eating lunch, and we go Burgaz Ada. Also we stay in the Burgaz Ada maybe half an hour, maybe 40, maybe 45 minutes. Before we reach the island, I give you time what time you need to come on the boat. Total we go 3 islands. Току-що слязохме на първото островче.
за малка разходка. Имаме около 45 минути да се разходим, да разгледаме. В корабчето имаше иранска група, която доста се забавлява. Това е името на островчето. Вторият остров, на който акостирахме, е Бургас или Бургас. Тук престоят ще бъде съвсем малко, но честно казано, това островче като че ли е по-интересно от предния остров. Но за съжаление няма да имаме много време за разходка. Вярно е, че спря да вали, даже и слънцето изгря. Сега се отправяме към третият остров. Там ще имаме по-голям престой, където ще мога да ви покажа повече неща, дано да е интересно. А това е обяда на корабчето. White wine, red wine, uzo, vodka, whisky. Тук вече има повече ресторанчета, кафета. Ние сме си разджали пазарно къпа. Да ви вчера на
Това е за Словения. Черно, котко, бело. Тук е манал, виж какви геочета има. Словения. Иначе верно много е коженяк. Да. Не е шега. Не е коженяките. На въженце ги връзват на главите. Штирфиери ги продаваха. Да. Горе има и на татка или горе са از من نبرد کی هستم علی آقا خداحافظی کن مرسی به افتخار داورمون نه ببخشید به افتخار В момента сме на площад Таксим на вечерна разходка. Надявам се батерията да ми стигне. От тук се слиза надолу. Атракцията е този червен трамвай, не знам дали се вижда добре. Както виждате, тук има гевреци, баници, всякакви закуски. Тук има пиле, картофки, разни готвени. Тук са сладките неща, лукуми, баклави. Тук има екипи на Галатасарай.
Selam. Bia. Agacan. Aga Begida. Aga Begida. Поръчахме си ето тази салата. 350 турски лири. Разбира се, турска ракия. Също така и дюнер от телешко. 470 колко е? Толкова. Аз не мога да го разбера, 30 или 70. Вече сервираха нещата. Ето това е салатата. Разбира се, ракийка, телешки дюнер. Надявам се да бъде също толкова вкусно, колкото изглежда.